Коалиция ГЕРБ СДС Добрич представиха своите кандидат-депутати за изборите на 11 юли. Листата включва 12 имена, а неин водач става областния координатор Деница Сачева. Надяваме се, че ще можем да направим една кампания, която наред с компроматите все пак да бъде и състезание на идеите. На идеи, които са свързани с младите хора, с завръщането на българите от чужбина и с възможностите България да бъде по-добро място за правене на бизнес. За предстоящата предизборна кампания се запазват 2/3 от вече познатите лица. Има и 4 нови попълнения. Преподавател в средно училище Климент Охридски от квотата на СДС, юрист от гражданската квота на ГЕРБ и двама представители на младежката им организация. Промените са продиктувани от нашето желание да дадем път на младите и да можем да дадем повече шанс на хората от младежките организации. Знаете, че нашия лидер провежда серия от срещи през последните дни с млади хора. А бихме искали да покажем, че ГЕРБ е жива партия, в която има непрекъснат поток от млади хора, от хора, които имат енергия, желание, идеи да променят България. Мисля, че това беше един от уроците, които получихме на предходните избори, за това, че младите хора искат техния глас да бъде чут. Днес листата на коалицията беше регистрирана официално в районната избирателна комисия.